Хора, аз съм Монката. Ти кой си, бе? Данката. Мишката зелемоза. И днеска ще играем криеница в Kaufland. Или по-скоро в гигантска магазин. Колелото на късмета реши да брои и това печерацка. Пускаме 13 минути. Чакай да се го изпяваме. Сега чакаме той да се изпитва. И аз да изпитам. Не ми крий тези работи. 22 минути да знаеш памчо. И аз снимай за малко. 20 минути търсиш, 2 минути. Ама и ти трябва да снимаш. Да, ама като пусна таймера. Ори, ето го бабчо. Ето го, моне. В момента сме в Kaufland на Българанов. До болница. Kaufland. Близо до вас. Kaufland. Близо до вас. Вече мога да говоря. И слушайте сега за нашия бас. А Павчо ще гони. Павчо, аз. Павчо ще гони. Готово! Направи, разкажи ти. Аз ще разкажа така. Павчо ще гони. Аре, покажи ма, бе. Ей, Павчо ще гони. И ако не намери, ще направим предизвикателство в магазина. А първия, който намери... Брои. И аз намерих вече мястото, ето тук вътре в... И така, хора, с всички ще пуснем камери. Ето това бе! Ти ако искаш, не ще Аз пускам 20 минути. Мони, покажи ми, аз с ето това бе. Аз съм с това. Аз с това. Това. Искам 20 минути, за да мога да пуснем камери. Хора, ще спрем да пуснем таймера. Хора, вижте! Хора, продължаваме. Те са тук. Дани, се сменя ли си? Отиваме някъде. Ама това не бях виждал. Сега отново сме тук. Имаме минута и 30. Имаме минута и 30 с Крим. Аз съм с Данито. Къде са Крим са? Не знам. Аз ще съдя момчето. Павел ще съдя Павел. Аз тук чакам. Да мога да ги намеря. Да ги намеря и така ще се включа, когато стават. И трябва да спре. Ей, тук при памперсите. Как пред памперсите, бе? Де не знам, ма Павчо и сега тръгва. Колко време тръгва? Аз на тебе най-малко ще сложа, защото ти се сменя все пак. Най-много сложа на Павчо и на Мишо. И на тебе. И на мене, да. Мишо, къде отишъл? Не, тук не е добра идея. Ето къде е. Така, хора. Ето тук ще застана. Тук е хубаво. И ще го наблюдавам. Трябва да го видим, когато тръгне. Защото не знам кога ще тръгне. Аз не го виждам. Kaufland. Те първо познавичиците. Къде да видим? Ето един. Тук го видях. Ето го, Мишо. Тръгна. Човека тръгна. Видяме. Мишо, хора, вижте. Ето хора, тук се гони постоянно, бе. Обаче го загубих. Ето го, Мишо. Представяш от тук. Ръца тук.
Може да ме фане. Няма да успее. В началото аз бях се скрил. Не знам. Още в началото, да, те ме гони. Да, гониш ма. Ето го, Миша. Хора, на крачка сме да фанем един. Благодаря ви. Избяга някъде градината. Не. Ма къде е сега той? Ти видя ли? Още в началото, да, те ме гони. Не дей бягаш сега служителка. Ето го, Мишо. Ето го, моли. Ето го, моли. Ето го, Дани. Той ме гонеше до сега. Да. Е го, Мишо. Ето го. Охо, монката. Ето го, Данио. Трябва да гони, Мишо. Аз се хлоздах. Пеките хора. Те са тук. Охрана. И така. Хора, охраната закара на Мишо. Аз имам. Оставаме 17 минути. Трябва да ги намеря. Е, го Дани, там стои. Да видим какво ще се случи. Тук няма никой. Отиваме при алкохола, защото там не сме проверили. Стават ми 16 минути. Не, тук няма никой. Един човек, охраната го е изгонил. И оставаме ни. Надеждата е наша. Мони след телефон. Обади се на Павчо. Аз не се обаждам. Обади се, аз ще снимам. Не мога. Що? Нищо, спри го. Мисля, че продължаваме. Съжалявам за спирането, но почвам пак да търсим магазина. Мишо мисля, че е аут. Остават само двамата. Почваме да търсим. Доста малко. Нали са? Да. Другото остави тук да вътре. Кой е? Аз знам къде е. Той е при напитките. Той е при алкохола. Да. Ако нахвани... Мале... Оставяме тук за сега. Аз оставам тук. Вече да, сега сме тук при хлябовете. Ето ги там. Ето ги. И ето ги хора. Ето го гоним. Ето го. Те пробудите. Дай шанса. Хора, бягаме.
И така, хора. Майка му, все съм накусана. Здрасти! Ето пак. Он е така хлъзгащо. Къде отидаха те? И го момента. И го момента. Не е добра идея. Нищо е така. Кой е там? Не знам. Я го виж. Не, аз искам да разбера дали е добре, защото той малко ли... Хора, нормално случат с такива реакции, трябва да се внимава. Все пак такива гоненци не се правят лес. Все пак опасно има хора в магазина. Трябва да се внимава. На първо място трябва да се внимава. На второ място. Вече 15 минути. Моето е 4. Как 4? Не, да, спира. Не. И хора трябва да приключим.